Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден, благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Проблемът с мръсния въздух в България не е само софийски. Затова България, София, където днес положението е трагично, но властта мълчи. Та затова България е осъдена от Европейския съд, а в момента тече и дело на Greenpeace срещу ТЕЦ Марица Изток 2. Емисиите на въглишната централа надвишават системно допустимите прагове. Затова България е сред 10-те страни най-големи замърсители в Европа. За всичко това ще говоря днес с моя гост, финландецът Лаури Миливирт, водещ анализатор по чистотата на въздуха в Greenpeace International. Добър ден и благодаря, че сте с нас. Меглена Антонова ще помага в превода. Тази вечер е поредният протест в София срещу избирането от Висшия съдебен съвет на единствения кандидат Иван Гешев за главен прокурор. Сега президентът Румен Радев трябва или да върне избора, или да предизвика конституционни промени, защото колкото и представляващия ВСС Магдалинчев да твърди, че нямало влияние на политиците чрез избора, чрез квотата на парламента, това явно не е така. Впрочем, за същото говори тази сутрин и побити ви Лозан Панов, председателен на Върховния касационен съвет съд. За възможните сценарии ще коментираме до вечера с Емил Георгиев от инициативата «Правосъдие за всеки». Във Франция отново има напрежение заради стрелба срещу джамия от крайно десен активист и заради съдбата на забратките. Дали майките могат да ги носят пред училищата и детските градини, когато водят децата си там? По темата взе отношение както президента Макрон, така и крайно дясната Марин Лю Пен. Затова ще говоря от Париж, пряко след секунди с Любомир Роглев. Добър ден, господин Роглев, преди това, че един френски възпитаник Борис Бонев предизвика трус в политическата класа с участието си на изборите в София и е сравняван с технократския подход на Макрон. Роглев ще припомни рецептата за успеха на френския президент, който обаче никак не е обичан вече от автократските режими в Европейския съюз, включително и от мнозина в София. Но каквото и да говорят хейтерите, важното е какво става с икономиката. Голямата новина от Wall Street Journal тази нощ, потвърдена официално в Париж, е, че Peugeot PSA и Renault Chrysler отново ще се слеят. След размяна на акции ще се роди гигант с тежест 50 милиарда долара. Предвижда се новата група, където присъствие, знаете, имат наследствените фамилии Peugeot и Agnelli. Тази нова група да бъде ръководена от изключително кадърния Карлос Таварес, който сега е начело на PSA. И от световните теми трябва да се отбележи, че министър-председателят на Ливан Сунита Саад Харири подаде оставка след гигантска блокада. Протест на Бейрут от близо 2 милиона души, гневни от корупцията. И това е особено важно. Некадърността на политическата класа. Както винаги има българска реакция по темата, която не мога да не ви цитирам от Twitter, Вевиви дава най-новия виц. Един казва в България. В Ливан 2 милиона ливанци излезли по улиците и премиерът подал оставка заради корупция. Не може ли и у нас да стане така? Друг му отговаря. Глупости. Откъде ще намериш 2 милиона ливанци тук? И така стигаме до политическата тема. Има два важни въпроса преди втория тур в София. Дали Фандъкова и Манолова ще приемат дебат, воден от Борис Бонев? Днес до 2 часа трябва да дадат отговор. И ще има ли протестен вод на софиянци в неделя? Така хората в София ще отговорят на въпроса дали са доволни или не са доволни от управлението на града, в който живеят. Много е важно да се отбележи и странния факт, че над 80% от гласовете, подадени в циганските, ромските квартали на София, са били за Фандъкова. А по BTV тази сутрин Майя Манолова каза, че управлението на София и на България е диктатура, че в София има пробив не на партия, а на гражданите и че на втория тур тя, Майя Манолова, за районен кмет ще гласува за Демократична България срещу ГЕРБ. Днес Тристранния съвет обсъжда бюджет 2000, както ще говорим до вечера с Калоян Стайков от Института за пазарна економика. В очакване на глобалния рецесионен дъжд, притеснителното е това, че България се изправя без, да го наречем, ремонтиран покрив на економиката и на конкурентоспособността си. Наливането всъщност на не много пари не решава основния проблем на страната.
Две думи за времето сега, на фона на прекрасни кадри от Брюж, Белгия, където е облачно и температурата е около 9 градуса. Виждате, белгийците заради почивните дни са си направили този пазар. Да кажа, че в България облачността от север ще продължи да се увеличава и до вечерта ще обхване цялата страна, но преваляване от дъжд има само в северните и в източните райони. Максималните температури ще бъдат в широки граници от 9-10 в североизточните до 22 градуса в югозападните райони. Ето и сега и картата, която показва състоянието на чистотата на въздуха на живо в София от сайта airsofia.bg. От години показваме тази карта, но не си спомням до сега да е било толкова трагично положението. Виждате, това е в лилав цвят, е оцветена картата. Много е интересно, също на живо сега превключваме, за да видите какво показва сайта на столичната община, където след дълго търсене може да бъде намерено ето това. Очакваните замърсявания на въздуха в София според столичната община на 31 и на 1 ноември няма да има никакво замърсяване, но пък днес има мерки за справяне с мръсотията във въздуха, които не бяха обявени. Така че ако има балотаж Фандъкова Манолова, е интересно да бъдат показани тези карти и да се попита защо се стигна до тук.